И какво става, хора? Аз съм Иван и идва втори епизод на Майнкрафт. Мисля не знам, просто вече имам 10 абоната. И вече снимам поне от 2-3 месеца. Не знам, но за мен това за първоначално си е голямо число. Разбирате ли? И много ви благодаря на тези, които са се абонирали. А на тези, които не са да се абонират. Безплатно е. Нахарчени с пари. Нали си заградих къщата, както селянин е... Да, му се няма и тъпия селянин. Излизи от тук, излизи! Ще си взема това, защото... Този епизод ще е 14 минути. Айде, излизай, бе! Излизай, бе! Гадняр! Махай се от тука! Колко е нагъл! Махай се, бе! Махай се! Махай се! Бърей, колко нагъл! Дай да заключа, защото... Най-много да ме оберете. Тук... Сега го намеря, нека е тук, брат. Тако с пирамида съм се претепал от якост. Обаче няма. Оп! Поне там видях и други дървета и... Та е в пустинята и не му е пустиня къщата. О, вау. Няма те почти в пустинята, така че... Ето тук ще си засада едни дървета, защото... Ако не сте гледали, вижте първи епизод, много интересно стана. Това дърво, нали го отсекал в първи епизод. Тук котки, овци, всичко. Чакай малко, точно за това дойдете да си взема дърво. Ако ви е тъпо, ми пишете долу в коментарите. И като ми напишете, вече ще спирам на пауза, за да не виждате как чупа дърво. Аз съм най-здравия човек на света, бия дърво с кирка. Това не е кирка, бе. Много мразя това да се чу дърва. Извинете, ако чувате винтоверт или нещо такова. Не знам как се вика това, дет пробива дупки. Съседите ни отгоре бръмчат с такова. Ма тихо. Сега ще усилят сигурно. И ще им се... Много ме дразнат. Признавам го това. Някога... Не са ли ви дразнали съседите? Всеки ден. Всеки божи ден. Смятайте. Колко досадни хора на планетата Земя. Да не, че всички са досадни. Но... Кой знае, може да има някой, който да не е досаден. Сега съм със слушалки. Не знам, по-хубаво се чува от телефона ми. Ще си взимам много слушалки. Да. И дълното са по-хубави от другите. Чакайте, пия тази крава. И ще ме чувате по-хубаво, защото са на хубава марка. Не искам да казвам името, но аз обожавам тази марка. В момента съм с... О, вау, тук е много лава. О, вау. В момента съм с някакви китайски, които ги метна сестричката ми от
гардероба, защото аз ги бех служил там, разклати гардероба, паднаха и им няма нищо. Безжични слушалки и то. Те се зареждат в контакта, могат да стават и жични и си ми вършат работа за сега. Едно завидах ги да е така, защото аз се купувам по-хубаво, защото те ги имам вече от колко? 3 месеца. Не знам. За 18 лева ги бех взел ефтини и ще си купувам скъпи. 100 и неколко. 128 лева за слушалки. Тя какво правят? Това селянин? Тя са ми направили някакъв селянин да е такъв гаден селянин. Зомби селянин. Така ли му се вика? Майко, тука са. Окей. Ма то тук има клонове, бе. И са техната кожичка. Thank you за кожата. О, това даже имаше има. И са техната кожичка. Дай ми, бе! И ми даде само едно такова. Гати пустия кон. Това прасе ще си го оставя. Да си го нахраня. Защото... Картофи! Твоите картофи, брат. Обичаш ли най-вече? Айде, чао. Чао, Атко. Как така е? Но. Брат, махай се от тук, защото ще ти пера на един... Така, взем си. 34 дърво съм взел. Човек да не повярва. Тук това го слагаме. Нещо да обираме още по тези селени да им взимам. Що правиш тук, са? Кажи ми, моля ти се. Не така звучиш. Гадняр. Сега ще взема храна. Ох, аз нямам инструменти, иначе. Това цялото ще го направя на хляб. Защото аз съм... Ох, или просто ще си го сложа в бъчвата. Чакайте малко, или ще да обера нещо от тези къщи. Тук ограбил ли съм? Ограбил съм. Така къща не съм бил. Цята и лекото бял. Добре, що има толкова тъпица това? О май гаш. Махам се веднага от тук, брат. Не. 2 са. Мачкай! Сега ще си ги закарам в къщата и ще си го голема онова малкото. И ще си имам кравички. Къде ще имам? Какво ще имам това? Нека да е... Е това първото. Ай, влизайте. Влизайте. Това е вашата къщичка. Харесва ли? Не, окей. Айде и това да го нахрана. Ето. Ето имам 3 кравчики. Крави. Ти бълзикаш ли, че няма вълна?
Готови сте. Мага човек, ще да взем това. Тук, ако няма килим, не знам. Имаше. Тук имаше два зелени. Сега ги взимам. Си ги слагам. Взимам само един. Си го слагам на фермичката. И дай двата направо да сложиш, защото не се знае. Няма. Коя фана тази котка? Какво друго мога да си променя по къщата? Чакайте. После мога да си направя друга. Т.е. да си взема друга къща или да си направя къща, но тази за момента ме кефи. Какво да печа? Картофи? Не. Сега ще си взема тук от крафтинг тейбъл. Си направя. Мога да си направя кожни бутуши. Yes. Хлебец. Фарма хлебец. 28 хляб не мога. Идеално. Okay. Така. В момента бих си направил едно такова, едно такова, едно такова, едно такова. Готов съм. Вече това видео става 12 минутно. Но аз нали ви казах, че ще е 14. И ще си е 14. Така. Бъчвите как се правиха, бе? Ахахаха. Това се прави по-елементарно от тя. Се спира 5000 бъчви, брат. И не ми излезе achievement. Що така е? И ето ще ги нареда тези бъчви. Сега ще замета тук бъчва. Това е бъчва. Казва се бъчва. Кажете бъчва. Бъчва. Що такъв бъклад? За момент си помислих, че играта бъгна. А това аз съм бъгнал. Защото служих грешен блок. Ти що правиш тук на вратата? Беги. Беги. Идеално. Брат, оселен и ми да го отепам. Махай се от тук, бе. Мале. Жалко, че има айран голем, защото иначе тежко му горко. Мале, то циганин излезна ли от къщата ми? Излезнала, ако се сатвате. Къде е айран голема? Ако е умрел, идеално. Да, умрял. Но по-добре да не рискуваме. Няма да го тепам са това. Идеалната къща е това. Мога тези слабове да ги взема. Да ги сложа. И така. Това даже ще го махна, защото ме дразне, ще се направя по-хубави стълби. Айде дей. В другия епизод може да отидем там. В видеото вече е 14 минути. В наблюдателницата да видим какво става. Дали е добре. Чето първо да си сложим.
Така. Сега какво ще да правя? Стълб ще да правя. Не такива да са хубави. Ще ги направим. Да, май 15 минути. Това вече ми е най-дългото видео. Yes! Точно такова, каквото исках да стане. Мачка и... Мисля това да от днешния епизод. Довиждане. Това вече ми е най-дългото видео, председатели, 16 минути. Довиждане, до нови срещи и чао! И чао!